Здравейте, скъпи любители градинари! Казвам се Таня Тодорова. Направих това пространство с Facebook страницата си, YouTube канала Цветни усмивки с Танита, за да споделя своя опит над 20 години в отглеждането на растения, най-вече цветя. Много съм щастлива, че сбъднах една своя мечта чрез тези канали, с които ще ви споделям моя опит чрез видеа и статии. Аз ще сбъда една своя мечта да бъда учител на вас, всички, които имате желания да научите за добрите практики, които всеки един човек трябва да спазва, за да има красота и уют в дома си, чрез растенията на балкона и в градината си. За сега е това. Очаквайте следващото видео, в което ще ви споделя опита си за грижата за любимото ми растение теменушката. Прекрасен слънчев следобед. Успех в отглеждането на растения.